Преди разкопките тук е било мочурище, а камъните от крепостта са използвани като строителен материал. Сега са разкрити нови части от стените и кулите. Голяма част от тях са реставрирани и консервирани, а за посетителите са изградени специални дървени пътеки и мостове на руините. Това е и най-интересният обект в района, един късноримски град, строен е по това време, когато е строен на Бритос при град Разград, много други градове от времето на император Константин Велики и е най-големият градски център в целия район. Тази е доста голяма, доста мощна крепостна система има. Диаметъра на кулите е, може би, най-големият, от който аз съм виждал в страната. Около 12 до 15 метра са диаметъра на кулите, които са сравнително гъсто. Добре оформена входната порта с две фланкиращи кули. Основна атракция в крепостта е възстановката на битки от 4 век с бойни снаряжения от онова време. Възхищавам се това, което са направили едно време прадедите ни. Откритите при разкопките ценности ще бъдат изложени в музей на открито в близост до крепостта. За туристите е построен посетителски център, антична сцена с 250 места и специални визуални ефекти. Разкопките на римската крепост ще продължат и през следващите години.